Здравей! Ако гледаш точно това видео, точно днес, на 27 декември, това видео е направено специално да те намери и да те предаде малко позитивна енергия. Знам, че 2024 година беше година. Колелото на живота те подхвърляше насам-натам. Научи се да плачеш без сълзи и да крещиш без глас. Научи се, че може да загубиш близки, които не си очаквал, че ще загубиш. Донесе ти много разочарования и малко щастие. И сега си даваш сметка защо? За да отвори врата за следващата 2025 година. 2025 година, вярвай ми, ще бъде пълна с хора, които ще те обграждат с щастие, ще ти дават любов и няма да те нараняват псевдоприятелите ти. Пожелавам ти го от сърцето. От моето черно сърце ти го пожелавам. Погледни ме в очите, подай си ръката и приеми моята вяра. Пожелавам ти. И съм сигурна, че следващата година ще имаш спокойствие, ще имаш тишина, ще имаш разбирателство у дома. Всичко ще се подреди. Живота ще се стече според плановите ви. Пожелавам ви го от сърце. Айде и на мене.